Добре дошли в Hill Season Podcast, подкастът, който поставя вас в центърът на приключението. Аз съм вашият домакин Иван Димитров. Здравейте, приятели! Добре дошли в седмия епизод на подкаста на Hill Season. Тази вечер форматът е малко по-различен от гледна точка на това, че наш гост ще бъде самият организатор на този подкаст, Ванка Димитров. Добре дошъл, Ванка! Благодаря! Интересното е, че аз имам честа да го направя този подкаст с него, за което му благодаря предварително. За мен това е огромна чест, защото ние сме много близки приятели с него, защото го е гласувал на мен. Нали можеше да е памет, но той е заминал в... Това е само заради красотата, която блика от теб. Преди 15 години поне, вече дали заминяваш. Ванка, много се радвам, че си ми гост тази вечер, пък макар и в кавички. Целта на тази вечерната сесия, да ни разкажеш малко за твоите премеждия през последните 9 месеца до сега. Творчески планове, идеи, реализации. И да ни кажеш към края и някакви идеи за бъдещи планове, понимаш? Да. За целта искам да започнем с Стоте мили на Истрия. Знаем, че ти участва скоро. Там българското представяне беше доста добро. Всички знаем с подиум Калян Чанев. Твоето представяне също беше доста достойно. И на другите приятели бегачи. Нека да започнем с това. Какво те накара да избереш Хърватска? Тъй като знаем, че трейл календара е доста богат и състезания от този ранг с такава трудност на, кажи речи, почти всяка седмица някъде в Европа, а и не само. Би ли ни казал откъде се зароди идеята, за да избереш точно системни министри в Хърватска? Да. Идеята за Стоте мили на Истрия се роди след приключване на миналогодишното ми цел номер едно. Това беше Ронда Дълчимс, състезание в Андора. Когато приключих състезанието, не бях много сигурен какво искам да направя за напред. И след като разговарях с доста приятели, повечето от тях казаха, това състезание в Хърватска е страхотно, 100 мили в Истрия, страхотна красота, едновременно трудно, едновременно дълго и си заслужава, нали, посещението. Мога да кажа от първа ръка, това е абсолютна истина, заслужаваше си посещението, състезанието. Но да, така се роди идеята, като имаше няколко неизвестни за мен в този процес. Първата най-голяма неизвестност беше, че състезанието е изключително рано в годината, реално в началото на април месец, което означава, че за 100 мили състезание подготовката за това състезание трябва да протече изцяло през зимния период, което за мен това винаги е било голям проблем. Аз винаги съм започвал подготовката си края на февруари или началото на март, т.е. няма как да... Така, от предишния ми опит не съм виждал вариант да се подготвям по-рано. Реших да рискувам през тази година и си казах, сега ще направя обратно. Ще се подготвя през зимния период, ще участвам на Spring 360, което ще ме изстреля с 2 седмици по-късно да направя 100 мили на Истрия. Разбира се, зимния период не протече така, както го бях планирал и, нали, имаше малко така пропуски и дупки в подготовката, всъщност не малко, доста пропуски и дупки. Но въпреки това успях успешно да стигна до 100 мили на Истрия. И така, това е горе-долу причината.
Аз искам да ти задам някои въпроса относно това, което каза. Не мислиш ли, че този метод, който си избрал за подготовка, до някъде няма да бъде много ефикасен, от гледна точка на това, че ти зимата губиш времето, което би трябвало да натрупаш обема, да се концентрираш да натрупаш, да речем, края на зимата. Тоест, крайно малко време имаш до пролетно състояние. Тоест, това не ти ли изигра малко лошо шега или ще ни разкажеш малко по-късно нещо за самото състояние вече както по теб? Абсолютно си прав, изигра ми лошо шега. Истината е, че пробвах се да направя дългите бягания, от които имах нужда. Пробвах се, декември месец, даже ноември месец започнах силно, декември месец продължих силно, но януари месец имах почти нулеви дълги бягания, февруари месец до средата може би също имаха почти нулеви дълги бягания и след това дългите ми бягания представляваха нещо от рода на вместо да направя едно голямо бягане, да речем от 4-5 часа, имах да речем час и половина сутринта, 2 часа вечерта, някакви такива, нали, по-разчупени тичания и със сигурност не бяха достатъчно много на брой тези бягания, тъй като самия сезон не позволяваше за това. Да не говорим, че като говоря за часове, километрите през които минавам, нали, за тези час и половина или 2,5 часа са доста по-малко, отколкото нормално през пролетния и летния сезон. Да, а ако не е тайна, може ли кажеш на слушателите с какъв обем отиде ти на това състезание? Тоест, какъв обем успя да събереш за тази подготовка? Обикновено, когато тренирам в нормален извън сезона, т.е. есента и зимата, тренирам с около 45 до 55 км седмично, колкото да поддържам някакво ниво. Сега се опитах да направя нещо от рода на 75 до 85 км на седмица обем, но това се получаваше по-скоро само в моменти, в които успявах да правя тези дълги бягания. Когато нямах дългите бягания, отново въртях нещо от рода на 45 км седмично. Така че доста нисък обем. Аз като времеви интервал говоря часово, колко час на седмица си делеше общо говоря? 6-7 часа. Около 6-7 часа. Да. Което не е много, не е малко. За 100 мили мисля, че е много малко. За 100 мили според мен минимума започва от 9-10 нагоре. Между другото ти каза нещо много интересно в началото, като представянето на идеята. Че всичко се е заредило от ронда. Сега аз малко ще върна назад и ти после ще продължиш да говориш за истина, но сега повечето от слушателите знаят, те, които не знаят, сега може би ще им кажа знак от думи, но това е едно доста тежко състезание в Пиренеите, в Андора, което ни даже побъркани бегачи трябва да завършат. След като ти си причинил това да го завършиш, защото в крайна сметка го завърши. И въпреки всичко прецени, че е добре да пуснеш едно малко по-бързо. Така, 160 км. Като стенни. Да. Логиката общо взето беше, тъй като това състезание на Ронда Делчимс беше моето първо състезание от тип 100 мили, то беше изключително трудно, изключително планинско, алпийско, и не бих казал, че приличаше на бегачески ултрамаратон. Това си беше и само изкачване и спускане в планината, нищо повече. Три дена на изкачване в планината. Като кросс поход. И реално идеята за 100 мили на Истрия, тъй като е много по-бързо състезание, буквално ако се запазите силите, нали, след втората половина мога да се тича, мога да се бяга навсякъде. Идеята беше точно така, да се направи едно бегаческо състезание от тип 100 мили. И като казвам бегаческо, наистина там може да се бяга много. Може да бъде доста бързо. Има изкачвания, в първата половина има доста изкачвания, са хубави, някои са доста стръмни, нали, но... след във втората половина особено
Просто човек, да, ако се запази силите, може да отвори крачка и да се отпусне много. Разгледах подробно профила на дългото трасе, между другото наистина много логикални, т.е. наистина доста стрими скачване, но не са чак толкова дълги, в интересна сметка. Всъщност, извинявай, че те прекъсвам, обаче да, мисля, че точно обратното. Те са къси изкачвания от рода на 4-500 метра, но са няколко километра дълги тези изкачвания. И реално едно изкачване от рода на, може би по-дългите са около 700 метра изкачване, едно изкачване от 700 метра може би представлява час и половина ходене по бир нагоре. Да, разбрах, но аз имам предвид, аз като го казах това, визирах, че несъпоставимо да речем с едно изкачване в Нововрел, да речем, защото там знаеш, че да, като дължина са доста по-зверски. Нали, говорим да, за над 17-18-20 км постоянно скачване, което си разстояние между двете. Да, разбрах. В Андора състезанието, значи в Андора са почти всички изкачвания са около 1000 метра на изкачване, обаче са в рамките на... Положителна денивелация имаш 1000 метра постоянно. Да, положителна денивелация е 1000 метра, обаче да, в рамките на 4-5 км, което означава, че ти за по-малко от час си догоре. Или да, горе-долу за около час си се изкачил до, на тези 1000 метра. А тук в Истрия за 700 метрово изкачване може би ти отнема час и половина, два даже, защото е по-полегато изкачването и отнема повече време да навигираш, нали, до върхната точка. Добре, нека продължим за Истрия. Значи, след като се зароди тази идея да пуснеш един на 160 км по-бърз от номерто, но за сметка на това красив, ти се спря на Истрия, след което ти ми разказа за твоята подготовка. Как завърши подготовката ти и с каква нагласа ти тръгна за Хърватска, защото в крайна сметка всеки един от нас, когато се подготвя за някакво състезание, той е вътрешно в себе си, си поставя някакви цели, той има гони си някаква вътрешна цел, която реално е водещата в това състезание. Ами, тоест, добре, ще пробвам да отговоря на първия въпрос. Каква беше твоята нагласа, да? Каква беше твоята нагласа при да тръгнеш и какво очакваш? Да, първо ще отговоря на първия въпрос. Завърших подготовката всъщност доста добре, нали, въпреки че имах дупки през зимния период. Имах три много, много силни бягания през седмиците преди Истрия. Едното беше в зимната обиколка на Витоша 100, която успяхме да направим. Аз не направих цялата зимна обиколка, нали, цялата обиколка на Витоша 100. Бях я разделил на две части. Първо направих 35 км от старта до Студена и след това с колата се обиколих и тръгнах от Брезите до финала, още 20-25 км, не съм сигурен колко е. Това ми беше така едното силно бягане, където добре се получи и като бягане също, защото в февруари месец така се оказа, че успяхме да го направим преди големия сняг, в седмицата преди да започнат големите снеговалежи в февруари месец. Това беше невъзможно, според мен, да се направи добра тренировка. Да, точно така. Така, че след това успях да, може би седмица или две по-късно, бях в Любляна в командировка и там си взех един ден почивен. Вместо да обикалям по красивия център на Любляна, обикалях на два пъти парковете в Любляна. Сутринта направих 25 км и вечерта направих още 25 км, което така беше също на хубава дворазова. И като за капак на всичко, две седмици по-късно бях на Spring 360, където отново направих дворазова тренировка, направих 48 км сутринта и започна ли големия дъжд на Spring 360, прибрах се вкъщи, починах си, поспах си малко и излязах след обяд за още 2 часа и половина, когато направих може би 23 км след обяд. Така че, нали, имах така 3 силни седмици, където успях да направя хубави дълги бягания и с това ме изстреля на Истрия, нали, 100. За самото състезание, на вторият ти въпрос, каква нагласа ми беше, аз знаех, че не съм на 100% готов, обаче знаех, че мога да финиширам състезанието. Въпросът беше къде ще се страда и колко дълго време ще продължи страдането, нали, в ултрамаратона. И ще разкажа после и за това, тъй като се случи. Общо взето,
знаех, че мога да финиширам това състезание на инат и на спомени от това как се прави инат. И това ми беше, нали, основната подготовка. Ако ми позволиш да прекъсна, за хората, които не те познават толкова добре, аз мога да кажа, примерно, подвизарката. Аз мога да кажа поне по времето, което съм те познавам след. Добре, че ти си доста стриктен в нещата, които правиш, но също така си много голям инат. Така че поне така си доказал. И говоря ината с състезателен дух. Тоест, ако не ме лъжи паметта, мисля, че ти нямаш много отказвания от състезания, които си участват, да не кажа дали въобще имаш. Имам. Имаш, но не съм много. За разлика от мен, нали? Така че тази спортна злоба, която имам в тебе, нали, като казвам спортна злоба, без смисъл, говори, че ти имаш ясни цели, които гониш. Ти имаш ясни цели, които гониш, и в крайна сметка, преди да ги постигнеш, ти не ги спускаш, което е много добре. Тоест, ментално и психически ти си много устойчив. Това трябва да го чуят всички малко по-начинаещи трейлбегачи, които ще се впуснат в бъдеще да участват на такива състезания. Мисля, че е много важно това за тях. Благодаря ти за комплимента. Аз със сигурност мисля, че има още какво да се работи върху психическата подготовка. Обаче искам да кажа, че наистина съм работил много за това през годините. Правил съм нарочно, съм излизал в най-големите порои дъждове, най-големите снеговалежи, в най-трудните изкачвания на Витоша, като подготвителни изкачвания, само и само за да натрупам тази ментална подготовка, не толкова физическа, колкото ментална. И да, може би, нали, на втория ден вече се чувстваш изключително изморен на един от такъв дълъг ултрамаратон, да не говорим за третия ден, но правил съм целенасочена подготовка само за това, нали? Примерно, да. Виждам, че започва брутална буря отвънка, дървета падат, горите се люлеят и аз излизам и се мушкам точно в средата на бурята, само и само за да мога да тренирам тази устойчивост, нали? Да, и като завърших на тази предистория, да ни кажеш каква беше целта ти на това състезание. Тоест, да. Ясно е, че ти искаш да го завършиш, но все пак си имал някаква вътрешно поставена цел, като предполагам, като времево преминаване. Тоест, точно така, да. Някакъв лимит си сложи вътрешен, да речем 30 часа, 24 часа, 28 часа. Да, точно така. Да, разбира се, първото беше финиширане и второто беше много релаксиран лимит за добро представяне, което смятах, че би било нормално за мен. Който достига бариерата от колко часа? Беше 35 часа. Това, което си бях представил, да. Бях проверил финиширалите в предни години и общо взето си така златната среда на финиширали беше между 30 и 35 часа. Там бяха всъщност най-многото финиширали в предните години. И аз си казвах, нали, горния лимит е около 35 часа, след това се започва да се разреждат малко. И си казах, ако съм по-бърз от 35 часа, означава, че съм окей в средата на групата хора, нали. Ако успея да сляза под 30 часа, ще надскоча очакванията си, но така съвсем, съвсем, нали, широк спектър, 30 до 35 часа, това беше моята цел. В крайна сметка ти ще ни разкажеш по-късно, ти я постигна даже по-добре. Да, направих 33 часа и 30 минути. Е много добре. Два часа си под чертата. Добре, Ванка, може би ще е интересно за слушателите да не забравяме, че ти си познат в тези среди в България, естествено, а и не само, че ти си организатор едно от най-красивите и най-трудни състезания в България. Едно от най-титулованите. До време изключвам му доколкото на Витоша, която има много сериозен. Български Western States. Да, да, която има доста сериозен стаж на тази област. Кавички. Но всички знаем, че ти си един от главните организатори и
така масиращи идеята за ултрамаратон в Родопите, който в последствие намира реализация под името Пресенко Утра. Та в този ред на мисли, ако може да ни кажеш няколко думи, ти като организатор, не като състезател, даже и като организатор, и като състезател, как видя самото състезание в Хърватска? Тоест, какви ти бяха първите впечатления, като видя състезателния център? Направи ли ти нещо впечатление добро? Имаш ли някакви пропуски? Това може би ще е интересно за хората, които те слушат в България, които и организират състезание и участват, а те не са малко. Добре. Би било интересно да ни кажеш такива впечатления. Имам доста впечатления, между другото, тъй като вече, нали, неща, но гледам с професионален поглед върху тези неща. Първо състезанието се организира с доста повече пари. Очевидно има доста повече участници. Мисля, че около 1300 човека бяха регистрациите. За дългото състезание таксата беше 180 евро, ако не се бъркам, което, нали, е доста по-високо от това, което ние таксуваме в България. Да речем, че и цените са други в България, разбира се. Но според мен организацията разполагаше с доста повече финанси, отколкото нормално състезание в България. Може би причината заради това е и влизането по чапката на Ultra Trail. World Tour. Добре, окей, сега. Да, тъй като това докарва големи състезатели, покрай големите състезатели докарват и малки състезатели като мен, нали, които си плащат таксите. Съответно това докарва и спонсорите. Така че бих казал, че имаше добра организация. Всъщност доста добра организация, бих казал. Мога да разкажа малко за какво се случи преди и след състезанието. Да, може. Първо, регистрацията по време, деня преди състезанието е в един огромен физкултурен салон. Той е огромна зала, такава, може би игрище ли е, баскетболно, са много баскетболни или тенис кортове, не знам. Всъщност огромен физкултурен салон. Като, нали, очевидно имаше много хора, бяхме се наредили на редичка, след като всички минахме и си взехме номерата, директно влязахме в Експото, което беше в същата зала. Експото имаше може би около 20-тина или 25 различни фирми, които представяха своите продукти. Това бяха според мен обаче спортни магазини в Хърватска, а не директни представители на големите фирми. Да, на големите брандове. Тъй като може би само Компреспорт имаха тяхно лично представителство, тъй като имаше огромен щанд, да, на Компреспорт. А всички останали магазинчета, които бяха, имаха продукти от всички брандове. Така че всеки си беше изложил стоката и горе-долу така имаше, нали, в някои от магазинчета бяха еднакви стоките. Имаше също и доста място отделено за различни състезания и организации, като примерно едно състезание взима цялата кабинка, има си човек там, който раздава флаери, тениски, някакви мърчандайзи за конкретно състезание, което ще се проведе, да речем, след половин година. Така че да, имаше може би доста кабинки такива, които бяха направени с фирми, които се представяха в Експото. Нали, т.е. имаше някакво доста хубаво експо според мен. Аз нямам много опит с международни състезания. Това ми хареса. Това експо ми хареса. След това, в деня на състезанието самото започна в 5 след обяд. Ние в 2 часа след обяд трябваше да се съберем в центъра на града, в който финишираме. Оттам ни събраха с автобуси и ни закараха до старт-финала, което също си е доста голям разход, нали, да наемеш автобуси за 400-500 човека. Това са бая автобуси, нали, които трябва да се движат. Магистрални такси, ала-бала, нали, предполагам, че може да си представите. И след това, по време на самото състезание, нали, организационно нямаше пропуски, маркировката беше добра, пунктовете бяха окей. Беше бедна храната в самите пунктове и еднаква навсякъде без междинния пункт, нали, централна, където беше малко по-богата, но
Но да, единственото всъщност, ако имам оплаквания, е, че във всички пунктове храната беше така доста скромна. Имаше банани, лимони и портокали, имаше филийки с мармалад, филийки с шоколад. Форми и такива неща, ядки. Форми и ядки нямаше. Форми и ядки нямаше. Имаше Red Bull, между другото, много, което са доста скъпа стока, нали? И общо заето доста от състезателите правиха като мене, пият два Red Bull на пункта, слагат един в раницата и спрашват, нали, сега на тези цени, които са за едно кенче Red Bull, да изтряскаш три в пункт и е бая разход. Да, не знам откъде, нали, сигурно са спонсорски, аз не знам по друг начин как мога да се позволят. В интересна истината, на колко човека участват в организацията на това състояние? Говоря като основен екип. Да речем 10, 12, 15, 20 човека. Колко човек се прегна ти като... Не мога да ти кажа. Информация, не мога да кажа. Никаква информация. Да, защото в сайта са публикувани 7-8 човека само, които сигурно не са основна екип, но вероятно... Не е възможно от това състезание да се организират 7-8 човека. Може би 7-8 шефа, които си имат по 2-3 подчинени всеки, могат да го организират това нещо. Които вече се събират някакви екипи и те реализират вече. Със сигурност имаше стотици хора по трасето. Да. Това са били основно доброволци, най-вероятно. Да. Дийски апарат също не е бил малък. С оглед на това, че дистанцията е много сериозна. Добре. И те правят всъщност 4 състезания в този уикенд, така че нали, те се разпръскат на много места, те са с различни стартове, различни часове, различни трасета. Така че нали, не е шега работа. Голяма организация. Кажи ни някакво думи, малко така, то не че е изместено от темата, но защото в крайна сметка ние говорим за твоето представяне и не разкажеш от първо лице като емоция, но кажи някакво думи за останалите бегачи от България, в крайна сметка с кои бегачи от България ти участвам в това състезание, просто с две думи да кажеш. Групата, голяма група ли бяхме? Да, в България тръгнахме две различни групи, като втората група от състезатели, аз само успях да мерна едното момче преди старта и просто забравих му името, Цецо ли беше, Цветелин ли беше, изкочи ми в момента от главата. Той тича 100 мили и мисля, че финишира за около 31 часа. И още един българин, който е тичал на 108 км, като неговия резултат не знам. Това е втората група, за която обаче говорим. Така. Тази група, с която аз пътувах, бяхме Чанев, Калоян Чанев, Никола, Никси, всеизвестни Никси, мисля, че няма нужда от представяне, и Павката от Варна, Павлин, който е младо момче, така за него това беше първата утра, мисля, че не така дължина. Да, за него това беше първата 100 мили, да. И с него имаше между другото голяма закачка, така че това е много, много готино момче. Ще ни разкажеш после и за това, не трябва да се още не си почнал самото преживяване. Да, то започна всичко от пътуването в колата, така че... Добре, това е супер. Да. Това е супер, защото съвсем друго е да участваш на такова предизвикателство с познати физиономии, нали, приятели. И отделно се запознаеш с хора, които на практика не си познавал. Да. Т.е. втората група, хората, които са. Трябва да отбележа още нещо. Имахме още един човек в нашата групичка, който се казва Николай. Който се появи като сапорт на Чанев, т.е. той обикаляше по пунктовете, носеше му неговата храна, неговите дрехи и така нататък. Обаче той е ключов фактор в цялото преживяване, така че нали, аз имам и за него също какво да кажа. Ще ми разкажеш. Нека да започнем тогава, ако имаш готовност да ни разкажеш така в детайли. Да. Пред старто... Имам нужда от 30 секунди. Окей. Докато ти си наливаш, доливаш столичното, аз искам да кажа на нашите слушатели, тъй като в момента водим скайп разговор с видео скайп разговор, искам да кажа нещо много интересно, направим впечатление, че си говорим с теб. Не знам повечето хора, които ни слушат, дали знаят, но ти по професия си IT специалист, програмист. И така, докато говориш така разпалено,
просто си играеш с една свинска опашка и всички знаем, че свинските опашки. Ето, да, точно показваш ми, да. Това не ми убягва, това не ми убягва от погледа, тъй като знаем, че ти без свински опашки си загубен на практика. Професионално изкривяване. Което е факт, да. Добре, Ванка. Зареди батериите с това столично. На здраве. На здраве. Аз имам една също специална бира. Тези, които бяха на състезанието. Казва се Istria 100 Miles of Istria Ultra Beer. Виждам. Run like the beer is waiting for you because it is. Това пише на, това пише на етикета. Много добре. Добре, браво на колегите. Добре. Ами, Ванка, разкажи ни за, за самия старт вече, т.е. минутите преди старта, да. Настроението и вече ти по твоя осмотрение да ни разкажеш как са протекли тези километри, защото нали, как са изминали под краката ти, защото те не са никак малко. Да, значи първо относно логистиката на самото състезание е изключително елементарна. Има един централен пункт на 88 км, където имаме право за дропбек. Разбира се, аз си напълних дропбега с абсолютно всичко, което успях да мушна вътре. Те дават една огромна, сигурно 30 литрова турба, която може да разполагаме с нея. Така че имах резервни маратонки, резервни дрехи, резервна храна. Всичко резервно беше. Аз буквално се преобляках на централния пункт. И това ми беше логистиката, нали, от към състезанието. На самия старт нормално в раничката задължителната екипировка, като единственото нещо, което като екстра взех, бяха резервен чиф чорапи. Мисля, че даже не ги ползвах, но ги бях взел за всеки случай, тъй като се очакваше да има във високата част на планината сняг. Така че реших, че ако имам нужда, нали, на гиз на краката, да мога да сменя чорапите. Нямаше нужда от това. И така, старта беше много готин. Guns N' Roses, Sweet Child of Mine, след това мина в ACDC, Highway to Hell, нали, гръмнаха пистолетчето и тръгнахме всички. Така, всеки, който участва в старт с 400 човека, знае, че е доста вълнуващо в началото. Всички тичат, камчета дрънчат от всякъде, нали? Еуфорията е сериозна и човек не усеща и скоростта, която може да изиграе пък лош шега по точно, точно така е. Може би след около 2 км след старта влязахме в една тясна пътечка, така че много бързо приключихме, нали, с тичането. Но тази тясна пътечка, след като, нали, си изчакахме да се мушнем в нея, стана доста скоростна, тъй като имаше голямо спускане. Самия старт е в 5 часа след обяд и започва от едно селище, което е на билото на едно хълмче. Така, на върха на едно хълмче в региона. И реално старта е спускане от около, сега по спомен малко ще карам, но примерно 4-500 метра спускане до морското равнище. Слизаме на брега, минаваме по плажа и започваме едно изкачване до първи пункт, което е може би 4-500 метра нагоре като денивелация. Нали? Тоест спускаме се додолу и се качваме до първи пункт. През това време всъщност аз започнах някъде в средата на тълпата и видях само Никси, който профуча покрай мен с бясна скорост по бира нагоре. И след това, в момента, в който минахме на изкачване, той започна да си оправя слушалките, да прави някакви неща, нали, си оправя багажа. И аз тогава го изприварих и не се видяхме, може би, цяла вечер с него след това. Но да, така започна състезанието. Скоро след старта стана тъмно, разбира се. Нали, и в тъмната част всъщност бяха и по-сериозните изкачвания на самото състезание. То е така направено трасето, че в първите 80 км имаш може би 4000 метра денивелация. Цялото състезание е 6300 по спомен. Така че основните изкачвания правиш в първите 80 км. Като се изкачваме и на най-високата точка там в
региона, нали, в този парк, който Която е колко метра? Върха се казва Учка и пак по спомен, нали, мисля, че е около 1400 метра денивелация, над морското равнище върха. Не звучи много, но има все още сняг там. Съвсем малко беше снега. Аз на върха бях, може би, около 2 вечерта, не съм сигурен, но беше посред нощ, така посредата на нощта. Не съм сигурен колко точно. Там на върха, буквално стъпвайки на върха, настигнах и Павката, който беше тръгнал доста... Той беше на първа линия заедно с Чанев. Нали? И настигайки Павката, си приказвахме може би 2-3 минути с него и както тичахме един за друг, аз бях пред него, той беше зад мен и след 5 минути тичане по един бър надолу, изведнъж се обръщам и няма Павка. Какво се случи с него, така и, нали, паднал, ударил си коляното и така нататък. Но да, съвсем за кратко се засякахме с него. И може би това беше всъщност така и по-интересният момент от вечерта, нали. Самата планина, в която бяхме, така в високата си част беше доста технична, тъй като въпреки че имаше нещо, което приличаше на пътека, нали, маркирано с флагчета, в много голяма част от терена, който минавахме, беше просто, представете си, едно било, така леко обло, с единични камъни, малки камъни, такива павенца, ама разпръснати така доста начесто. И не е като да ходиш върху павета само, ами просто трябва да ги прескачаш и да не се удариш в съседното паве. Имаше доста така доста... Имаше доста такива моменти, между другото, и като казвам доста, имам предвид с километри. Нали? Те бяха така доста критични, доста технични. Аз в един момент така се радвах, че никой не пострада, нали, около хората, които тичаха с мен, тъй като си беше опасно, според мен. А и в тези часове се още се чувстваш силен и на спусканията можеш да тичаш доста добре. И с тези павета навсякъде, нали, усея на планината, много лесно може да се контузиш. Но да, отново самото качване на Учка, въпреки че беше дълго, не беше особено технично. Добре, може би сравнявам вече с преклено много с перинеите, нали? Но да, не беше особено технично. Отнема си доста време самото качване. Имаше си, нали, духаше вятър на върха, сложихме си якетата. Обаче в момента, в който влязахме в гората, си беше просто едно горско бягане, спускане бър надолу, нали? И така, след изкачването на Учка, едно много дълго равно трасе, може би около 10 км, което ни закара до следващия пункт и така около 4 сутринта започнаха отново поредните баирища, които трябваше да се качват. Отново се засяках с Никси там, на един от пунктовете. Може би вече на сутринта се засяках с Никси и с едно друго момче, което се казваше Аркадий, се казва той. Аз на него забравих да спомена в началото. Който тичаше 108 км. Някакси съвсем случайно се събрахме призори на един и същи пункт тримата. Аз стоях и пиех супа, изведнъж Никси влиза и вика къде е супата. И след малко Аркадий се появява и той вика: о, здравейте, здравейте. Така се получи хубава среща между нас тримата. Ако беше дошъл и Павката, можеше да направите един белот за почивка. Каква е една игра, 4 човека. Да. С Павката майтапа беше, с Павката много се смяхме. Просто той е страхотен младеж. Изцяло, нали, тук ще вмъкна историята. Значи изцяло при пътуването ни към Хърватска, Павката е много надъхан такъв. Сега ще бягам много силно, ще се представя страхотно.
Чанев, тебе ще те хвана и няма да те изпусна до края, нали, ще тичам през цялото време с теб. И такъв се надъхва и аз такъв стоя и си мисля, бе, много, не знам, наивно сякаш подхожда на тези неща, нали, защото 100 мили се пак за пръв път ще тича, пък се надъхва, нали, да стои с Чанев. И си викам, Павка, вземе накрая един стар дебелак като мен да те изпревари и ще се срамуваш след това. Та... Успях да изпреваря Павката. А, ами опита си оказа влияние, Ванка, в крайна сметка ти... Павката няма опит просто. Той има желание, но няма опит. Ама... Тош, ако продължи с тези неща, ще натрупа и опита. И ще точно така, и... да, това е абсолютно резонно. Да. Имам предвид, че той те първо има да добива този опит състезателен и разочарование и хубави момент. Така че, където си вика, той мисля, че на тази възраст даже му е раничко да бяга 100 мили според мен все още. Но... Ами, хем си прав, хем не си прав. Чанев на 20... На Чанев е... Извинявам се, Чанев е по-голям. Аз защо се реших, че е по-голям? Сигурно се трябва по-голям. Да, да. Обърках се малко. Не, всичко... извинявай. Ицо, който спечели Спринг 360 е на 21 години и направи страхотно представяне сега на Спринга. Така че, нали, има 21 годишни и 21 годишни. Има, има изключение, но сега аз визирах това, че аз не омалважавам успеха на представянето, естествено, тези страхотни момчета. Аз го казах от гледна точка на това, че все пак тези разстояния, особено в трейл дистанция, са си тежки, нали, пък макар и тежки са, да. С 6 км положителна инновация или с 9 или с 10, това си е сериозно предизвикателство за, за един млад атлет. Това имам предвид. Или докато един шосейн или пистов пробег 12-24 часа, който е безумно тежък също, ментално и физически натварва в малко друг начин. Това си мисля аз. Различни. На точка на това, нали? Това са различни състезания със сигурност. Да, точно така. Различни тип състезания. Но, да, те са страхотни момчета, живота е в тях. Да. Те първа ще женят плодовете на успех. Да. На трудист. Така, качихте се на върха, слязохте и на сутринта се видяхте на пункта тренировки. Починахте малко. Как беше настроението, между другото? Усещаш ли се вече умората? Сигурно се усещал, но... Да. Имаше насъбрана умора, доста. Имах моменти през нощта, когато измръзвах от студ такъв и исках да се завия с едно одяло и да легна да спа. В същото време не ми се спеше, ама си викам да поспа час-два, ще ми се отрази добре. Така и не заспах, но имаше така моменти през нощта. По-скоро това, което за мен лично, лично за моето представяне, беше ключовия момент, беше едно спускане точно преди основния пункт на 88 км. Значи това спускане започва от един връх, който е между другото много лесен за качване от тази страна, от която се качихме ние. Обаче почти отвесно спускане от обратната страна. Разделено спускане на три части, като първата част си, нали, спускаш в високата част на планината, след това спускаш в едно малко селце и там поливарите на селцето и след това отново в едни гористи и шубраци местност, къде преди да излезеш отново в една градска част. И просто беше изключително дълго спускане, може би около 1000-1200 метра спуснахме. И беше много продължително, също като километри. И това мен просто ме уби тотално. Значи това беше момента, в който започнаха да ми болят отново колената и усетих най-голямата умора, която имах през по време на състезанието. Нали? Това, там натрупах всъщност, не усетих, там натрупах всъщност тази умора, която вече беше ключова за останалата част от състезанието. Да. Да. Аз искам само нещо да вметна като въпрос, че това, което казваш. Ако не е тайна, с какви изборите на обувки, какъв беше за този тип отбор? Тоест, на какво се спря, какво избор, да, какъв беше и как се представи, как се представиха те? Тоест, значи, много, имаш ли? Много такъв непретенциозен от към обувките. Ако са най-добрите обувки на света, с това карам.
Тоест нямам претенции, стига да са най-добрите. И тичах с Speed Gold, Hoka One One Speed Gold първа серия до 88 км. И там реших да ги сменя с малко по-широките отпред на пръстите Ultra Superior 3.0. Така че това ми беше, това ми беше избора. Първите 88 км с Hoka, вторите 80 с доста, Speed, доста добра тактика за това, тъй като с оглед на тези километри със сигурност кръкът ти е увеличил бе на 100% и леко по-плодо, така че със сигурност доста. Саутрата е била добра опция за, за завършение. Така че добра тактика, Ванка, браво. Да, имам снимки от следващия ден в колата, където кръка ми беше всъщност огромен. Така. Нормални състояния, не си само ти, така че няма страшно. Да. Добре. След като почувства тази умора в ходвата част, прокара ли се така в съзнанието, мисълта, че може би няма да успееш? Или? Смисъл, имаш ли такъв момент критичен, който вероятно всеки си задава? Да, имаш такъв момент. През, през главата. Да. И ако ти е минал, какво, какво те остави на пътеката? Тоест, о, това е... какво си каза, за да, за да продължиш? Просто хвърли го назад за теб и продължи ли? Не. Колко тривиално да звучи ли? Поплаках се пребори с него по някакъв начин, не. Няколко километри и така. Поплаках си, няма... Не буквално, не съм истински сълзи, ама... Нали, да, поплаках си, така вътрешно. Преживял си го по някакъв начин. Да, да, след, след средата на състезанието всъщност, тогава отново на средния пункт се събрахме с Никси, с Аркадий, полафихме си, позабавлявахме се и беше много хубаво. Но след като излядахме от средния пункт, всеки си пое със собственото темпо. Аз, разбира се, бях малко по-бавен от, от тях двамата. И така в следващите 12 км успявах да поддържам някакво темпо, потичвах малко, обаче това беше момента, в който всъщност слънцето изгря и започна да пече изключително силно. И след като излязах от пункта на 100-ния км, всъщност оттам започнаха вече истинските дертове за мен, нали? Истинските така емоционални преживявания. Тогава, нали, започнах да си питам защо ги правят тези неща, защо да не се откажа, нали, има ли смисъл, какъв е, какви са тези глупави спортове, защо се занимавам с тези неща. Извинявай, че те прекъсвам, но като четох разказа, разказа на Павката, явно тази 100 км бариера влияе на всички, защото поне по неговия разказ той също твърди, че нали, разказва, че до 100 км в общи линии е бил много добре, след което рязко е влошил на състоянието. Тоест ти казваш нещо подобно. Ами да, това е момента, в който слънцето всъщност пече брутално. Наистина. Да. И на трасето никъде нямаше вода, нямаше чешма, бе, братче, разбираш ли. Нали, на едно място прескачахме една река три пъти, обаче то не се брои. Това беше единственото място. Така че много, много горещи дни бяха. Втория ден беше много горещ. Изпекохме се. Тук всички колеги ми казват, оти да не си ходил на плаж. Нали? Всъщност съм изгорял на тениска. Да. И, не само жегата. Умората и жегата комбинация си казах думата. И не се чувствах добре определено. На следващия пункт, всъщност след стотния, може би на не знам кой, няма значение. Там се стига до една язовирна стена и беше много тежко стигането до тая язовирна стена, с много дълги участъци, където съм просто съм ходил, не съм се пробвал даже да, да потичвам така лекичко, ами просто си го ходих. Нали, въпреки, че не е технично, не е трудно, равно в доста участъци или спускане. Просто умората си е казва влияние. Казва да. Сериозно влияние. Няма да. Как да, да. Да се вложиш в този момент. Ванка, какви бяха катофите, тъй като сега това са сериозни километри, предполагам, че има някакви времеви изисквания за достигане на определени пунктове, т.е. след като изпадаш ти, може би всеки състезател, някакви такива мини-кризи, имаш ли проблем за тебе с достигането до тези пунктове? Като офис. Мисля, има ли някакви не. Моменти? Не. Не.
Не се притеснявах изобщо за катофите, тъй като самото състезание, лимита му беше 46 часа, което е безумно много. Доста въпреки, да, въпреки че имаше хора, които финишираха в 46 часа. Но аз бях доста по-напред от тези 46 часа, затова не съм се притеснявал изобщо. Да, даже не мога да ги цитирам какви са катофите. Просто, ясно. Да. Добре, можеш ли ни кажеш тогава къде иде прераждането, защото всички знаем, че след такива кризи идва момента на прераждането. Тоест... Значи на тази въпрос на язовирна стена... Пише от някъде идва някаква сила, която точно така. Идва в краката и ти финишираш. И изведнъж, както си страдал и си умирал, и изведнъж можеш да тичаш отново следващите 50 км. Това е просто магия, разбираш ли. Не знам как се случва, но почти всеки път се случва и е някаква магия, да, която да, става. Да, и разчитам между другото на това, че се случва постоянно, защото опита си казва, нали, ще страдаш, обаче ще мине, няма проблем. На тази въпрос на язовирна стена аз пристигнах доста изморен, в изключително топло време, 5-6 слънце, почти нямаше сянка там. Хапнах съвсем малко от бедната храна, която имаше на пункта, и съм седнал на една полянка, свалил съм си обувките и съм заспал. И сега не знам колко съм спал, може би 20-30 минути, всъщност нямам никаква представа колко съм спал. Но си включих телефона след като се събудих и си викам сега, край, приключих, тук съм се отказал, свърши състезанието и звъннах на Николай, който беше съпорт на Чанев. Нали? Звъня на Николай да ме събира вече, да ме взима от язовирната стена. Съответно, звъня, Николай не вдига. Викам майко. След това реших, ще се обара на Никси, да си поговоря малко с него, да го видя той как е, и деца, да му кажа Никси, аз се отказвам. Звъня на Никси, телефона му е изключен, изпсувам такъв на ум и си отварям Facebook чата, месенджера, и имаме една групичка, където сме се събрали Мария, Косио, Анета, Йордан, Хуан Пабло и още няколко човека приятели. Не знам, 10 човека сме вътре. И такъв почвам да си рева. Така и така, на примерно 110 км съм, смятам да се отказвам, много е зле положението. И имам чувство, че всички по това време бяха на компютъра си и получих 10 съобщения, които бяха: не се отказвай, нали, винаги ще се похвалиш, че си финиширал 100 мили, не се отказвай, направи го за себе си. И такъв, чета ги тези съобщения, аз не отговарям, нали, не отговорих веднага, чета ги тези съобщения и стоя си, викам, беся, Николай не ми вдигна телефона. Тук, докато дори Николай да ме спасява, ще минат поне 3-4 часа. Мяк поне да тръгна към следващия пункт, нали? То очевидно няма, ще умра от скука, нали, ако стоя 3-4 часа тук. Просто за да не умирам от скука, ще отида на следващия пункт. Получих и такива съвети, между другото, нали? Стигни до следващия пункт и там вземи решение. И викам, добре. Тръгвам, изгасих си телефона, за да не ми звъни Николай, нали? Изгасих си телефона и тръгнах на пътешествие към следващия пункт. Това е ранния следобед на втория ден, всъщност, от състезанието. Значи, от там нататък, от тая язовирна стена нататък, през такива красоти се минава в този регион. Те са едни хълмчета, едни поля, едни крепостни стени с църкви, с кули във високата част. Просто едно след друго по-красиви и живописни пейзажи, разбираш ли? И ти, напускайки язовирната стена, ходиш към една крепост. Едно село с 150 къщи, с крепостна стена около тях и църква с кула отгоре. Разбираш ли? И това е пред тебе. И ходиш напред. И такъв уникални пейзажи, страхотно, топличко, готиничко. Изведнъж усещаш как отходене става едно леко такова припкане, свински тръст ли, как му казват, не знам. И нали, от този тръст става леко бягане и това леко бягане почваш да го поддържаш с километри наред. Нали? Не е от тук до дървото, ами е от тук до 2-3 км по-нататък. И малко по малко
там започнах да се възстановявам. И наистина, наистина беше много красиво, много красив този терен. Значи майната му на планината в първата половина от състезанието, ако може да се направи на състезание само в втората половина, е перфектно там. Може би, може би те красоти по някакъв начин психологически са те разтоварили. О, тоест, да. Това, което си видял като ограждаща среда, ти е вдъхнала сила, дава ти някаква енергийна инжекция. Точно така, и... както каза, да. Да, с оглед на това, че се пачи профил малко по... Действително ти е дал малко сила, което е много добре. Браво. Да, и общо заето, след всеки изминат пункт се чувствах все по-добре, нали, отида, заради, хапна малко, вече знам как трябва да се храня, колко често трябва да взимам храни, гелове, аз на гелове карам основно, между пунктовете карам на гелове, на пунктовете, каквото има на пунктовете, нали, това ям. Така че добре зареждах, добре се храних, нали, през цялото време, не съм имал проблеми с храносмилването. И в така вече на залез слънце започнах и по-бързо да бягам. Нали, освен това бавно бягане, което е през повечето време, така към залез слънце дигнах темпото значително. Нямах никакви усещания за болки, за притеснения, за нищо. Нали. Чувствах се страхотно. Там отново обаче се чух с Николай, който го бях помолил да ми докара резервни батерии за челника, тъй като имах проблем с челника. Всъщност имах основен челник, на който му свършиха батериите, и резервен челник, на който се оказа, че батериите са му слаби. Така че във втората вечер бях с една лампичка, дето беше много зле. Нали? И звъннах на Николай и викам: Ники, моля ти, докарай ми батерии. Той вика: сега ще дам тук два челника, ще донеса, няма проблем. И се разбрахме, се срещнем на един пункт. Но преди да стигнем до този пункт, това вече в тъмната част, нали, на втората нощ, се срещнах с една рускиня, Алена, мисля, че се казваше. Поговорихме си малко с нея и тя ми даде нейните резервни батерии. И аз изкарах всъщност цялата вечер с нейните батерии, с много добра светлина от моя челник. Но въпреки това се срещнах с Николай, нали, който ми дари него и втори челник резервен. Значи тая среща с този човек беше много ободряваща в началото на втората вечер, тъй като приятно е да поговориш с някой на български, приятно е да срещнеш позната физиономия по време на състезанието, не се чувстваш толкова самотно, нали, в дълги часове наред. Определено, да. Много добре въздействащо. Да. Може да му благодариш още едно. Благодаря ти, Ники. Да. Беше много ключова среща, между другото, наистина. Даде ми неговото яке. Аз тогава бях на средния пункт, бях решил, че ще си оставя моето яке и ще си взема една ветровка, с която ще стигна примерно до към 10 вечерта до финала. Да, обаче в 9 вечерта бях на 30 км от финала и, нали, с една ветровка реших, че е много рисковано. Николай ми даде неговото яке, което се оказва изключително топличко, и си го носех така дълго време през нощта. Там имах втори такъв, след като се срещнахме с Николай, нали, имах втори момент, в който се чувствах доста несигурен, доста зле, но не психически, а физически се чувствах зле, и то по-скоро от насъбраната умора и от това, че много ми се спеше. И там имам един момент, в който имах 10 секундно спане, нали, колкото и смешно да звучи. Бях с слушалките. Предполагам, докато бягаш, не ли? Не, да, така, разказвам. Слушах през цялото време или музика, или една аудиокнига слушах, нали? И си спомням, че всъщност бях си пуснал някаква песен, много ми се спеше, и то беше един равен път, такъв коларски. И ходя по този път и викам: сега тук ще си легна в тревата и ще поспа няколко минути. Нали, там 20-30 минути. Ще се завия с якото, ако трябва ще се завия с фолиото, ще поспа колкото е необходимо. Няма да навивам часовници, заспивам, като се събуря. И това, което си спомням, е, че
все нямаше подходящ място, където да се мушна и да се скрия, така че никой да не ми пречи, нали, някой да ме подмине и да каже, е, момче, добре ли си? Стига бе, легнал съм си да спа, разбираш ли? Да. И се нямаше подходящо място, нямаше и това 10-15 минути не мога да си харесам място, където да легна. И накрая викам си майната му, лягам тук върху тези каманаци, легнах, затворих си очите в началото на припева на една песен и се събудих в края на същия припев на същата песен. Буквално съм спал 10-15 секунди, събудих се, освежен се едно, съм спал цяла вечер. Тук е момента и те питам, дали случайно не си забравил МП3-ките на репит, просто да си спал 2 часа, просто... Да. Шегувам се, Ванка. Естествено, да, тези 10 секунди на теб си ти изглеждали вероятно като поне 10 часа. Тоест, бил си по-свеж, да. Нали? И за 10 секунди си бил по-свеж, признай си след. Бях много, наистина възстановен изключително много. Така, цялото да, това е желание да, за спане изчезна след това. Да, това е така наречения пласибо ефект, го има и в утрата. Ето, виж, да. 10 секунди, а си мислиш, че си се наспал и си бодър и си продължаваш. На практика ти няма как да я възстановиш. Точно така и наистина, може би 10 минути след това започнах отново да тичам. Нали? Така че всичко беше точно след това. А, между другото, пак малко ще върна назад. Ти говори за пунктовете доста. Имаш ли някакви проблеми с приема на течности на храна в пунктовете, тъй като не знаем, че при доста голямо влагане и натоварване физическо, доста от бегачите не могат да приемат никаква храна, всяка форма. Тоест, не, имат сериозен проблем. Никога до сега не съм имал проблеми. Не си имал такива проблеми, всичко е било окей. Да, скучна работа при мен. Аз мога да изкарам цели състезания на кока-кола и банани и това прави обикновено кока-кола и банани. Между другото има, пак те прекъсвам финално вече, има един американски ултрамаратонец, ако не мога да сетя за името сега, който, ако не се лъжа, е печелил Western States няколко пъти в годините, не мога да кажа, може би 70-те години, който е ядял пунктовете само вафли и кока-кола. Тоест, нали, junk food. Да. Но на практика работи явно, примерно. Тоест, при теб. Може да съм. Да, аз съм много лесен, тъй като до сега никога не съм имал проблеми. По-скоро съм имал проблеми от прияждане, отколкото от недояждане. Аз съм от хората, които геловите ми се отразяват изключително добре. И изобщо не си правя, нали, експерименти с тук ще си направя една домашна отвара, която ще бъде страхотна. Просто защото гела ми се отразява супер добре. Взимам си едно гелче веднъж на 45 минути, кукуряк съм, търча си напред, всичко си работи както трябва. Отивам на пунктовете, една коричка, едно бананче, малко крекерчета и това работи за мен много добре. Просто винаги ми се отразявало доста добре. И затова нямам оплаквания, нали, от към... Това е много хубаво. Да. Супер. Така, и последните километри как протекаха? Тоест, силата ти дойде? Да, дойде ми силата, започнах отново да тичам. Значи това, което се... Там трябваше да има едно решение, дали да легна да спа и да се събуря и да финиширам на сутринта, или да изкарам цялата вечер и да финиширам когато дори, нали? Аз реших да не спирам да спя по пунктове и затова продължавах с колата, с кафе, гелове с кафе и всякакви такива неща. Поддържах се по този начин. Ключовия момент за мен беше последния пункт, тъй като в последния пункт, като стигнах, се сетих, че имам аналогин в себе си. И сега, ако бях малко по-досетлив, там, където на въпросната язовирна стена умирах, там щях да си взема аналогина, ама понеже съм глупав, се сетих чак накрая. И взех си обезболяващото тогава на последния пункт. И от последния пункт до финала са 13 км, плавно спускане надолу, на едно-две минимални изкачвания, аз даже не ги отразих особено. Обаче са просто едни дълги полета такива,
канал на река, обработваеми земи, горички, просто безкрайни, 13 км. И аз тичам по тях, нали, след обезболяващото поддържах едно страхотно темпо. Може би така си мислех, че поддържам примерно 5.30 на километър или нещо от този род. Де-факто е било доста по-бавно, само съм си представял, че съм поддържал 5.30 на километър, но успях да стигна до финала, от последния пункт до финала, без да спра да тичам, и то с много добро темпо, нали, това, което си мислих, че е хубаво. И това е само единствено благодарение на обезболяващото, което взех. Всички около мен просто ходиха зомбите. Може би минах около 40 човека в тези 13 км. Те са 40 човека от различните състезания, които са, нали, финалните километри са всички еднакви. Обаче просто ходещи зомбите, разбираш ли, спрели на средата на пътеката и легнали да спът. Завити с фолията, с такива треперят и едва пристъпват крачка, една след друга крачките, нали. И всички ходят, и то е едно безкрайно далечно нещо. Моят спомен за финалния пункт беше, за финала всъщност, е, че след като излязах от последния пункт, 2-3 км след него се виждаха едни светлини, които бяха толкова далече тези светлини, че си мислех, че това е от другата страна на Адриатика, разбираш ли, в смисъл, от другата страна на морето, прямо в Италия. Които сте оказали, че е финала на практика. Там се оказа, че е финала, да. Обаче много далече беше. Просто психически беше много, много такова трудно. И абсолютно ги разбирам всичките те, които са кретали, кретали, нали, да стигнат до финала, тъй като то психически се събарят. Те едни лампички така в далечината, изключително далече, светят и нямат стигане, разбираш. Ти само ги виждаш през цялото време и са толкова далече, че се демотивираш и те свалят. И аз успях да го изтичам цялото това разстояние благодарение на аналогина, между другото. Така че успях да се измъкна от тази агония, която 40 човека около мене, които изпреварих, нали, изпитваха. Може би това този момент с забравянето на това обезболяващо, т.е. на извиранцата, от негатив се превърна в позитив, защото на практика ти накрая си, в крайна сметка, ти си финиширал в една добра кондиция, което не е никак лошо. Да. Финиширах добра кондиция, наистина. Да, да. Което не е никак лошо на фона на тия километри, за разлика от доста други бегачи, които са бествали до финала. Да. Което не е лошо, най-малко за финалните снимки изглежда си доста добре. Финиширах в 2:30 сутринта, така че имаше 7-8 човека на финала. Не съм сигурен, че някой снима изобщо. Не съм проверявал всъщност. Може би трябва да проверя сега. Но да, в 2:30 сутринта няма големи очаквания. Преди мен и след мене имаше големи дупки на финиширалите, така че... Да. Може ли ни кажеш какво е първото усещане? Ясно е, че има, може би най-силното усещане е облегчението, че вече си прибрал, че всичко е приключило, но интересно ми е какво друго ти минава през главата, след като приключи всичко, след като пресече линия. Тоест, ясно е, че умората те е превзела на 100%, но може би адреналина пък от това, че всичко е приключило благополучно. И то в таргет, който ти не си предвиждал, т.е. ти си подобрил даже и таргет времето. 2-3 часа. Какви бяха първите ти усещания, т.е. първите ти мисли, какво ти мина през главата? Интересно ми е да ми кажеш на всички слушатели, т.е. помисли за семейството, за децата си, за жена ти, за приятелите, за себе си. Беше доста по-егоистично, така както го представяш. Мислих основно за себе си. Да, но очевидно бях доста щастлив от това, че финиширах. Бях много развълнуван, нали, на финала. Ходих, разхождах се там към дропбега. Успях да се видя с един шотландец, който се бяхме запознали на трасето. Успях да се видя с рускинето, което ми дари батериите тогава. Да си поприказвахме и с тях, нали, как е, що е. Те бяха финиширали малко преди мене. И
От тази гледна точка така беше доста вълнуващо, защото имаше с кой да си говоря. Но следващия момент беше трябва да се спи, а тук на финала няма къде да се спи. Затова звъннах, нали, отново на Николай, който го събурих в 3 сутринта и той ме взе с автомобила да ме закара до хотела. Благодаря ти, Ники. Нали, горе-долу това беше. Нали. Бях наистина развълнуван и доволен от финала. Въпреки това съм недоволен като цяло от моето представяне в състезанието, тъй като аз имам така една представа какво трябва да се случва на едно състезание и това да умираш по средата на състезанието и да лазиш, нали, между пунктовете, това не е в моята представа за добро представяне. И определено бих работил по-сериозно за напред, ако ще правя подобни изпълнения. И сега, нали, може би ще поговорим малко и за бъдещи планове, но определено искам да се подготвям добре за състезанията, а не да оставам с такива смесени чувства от... Да, смесени чувства, правилно. Да, да, разбирам те напълно, Ванка. Може би, поне за мен от разговора, тъй като аз в момента също слушам първо лице, нямахме време да говорим много, нали, споделихме някакви мнения и някои седмици, но в крайна сметка ти може би си изпълни програма максима на фона на тази подготовка, която си направил. Тоест, мисля, че е доста прилично постижение на фона на липсващия обем, който наистина се оказа на колене. Ако погледнем, нали, можем да кажем, че е прилично постижение. Обаче, лично за мен, аз бих искал да е малко по-добро от прилично представяне. Ами, разбираш ли? Да. Ванка, плюса на нашката от цялата работа, плюс е, че 2019-та има отново Истрия, така че... Не, плюсът според мен е, че април месец 2018-та направих 100 мили и това за първ път ми се случва толкова рано в годината да правя толкова голямо състезание, което според мен отваря вратите за цялата 2018-та година, нали? За всичко, каквото съм пожелал и планирал. Нали? Вече съм направил трудното и ще мога да се подготвя. Добре, ти плавно направи прехода, така или иначе. Да. Разкажи ми, какви сте идеите за тази година първо, т.е. на какво планираш да участваш, как ще се подготвиш, какви сте планите и какви сте очаквания. Добре. Сега, моят календар за тази година е на състезание номер едно е Ронд Дел Чимс отново, което е средата на мисля, че там 9-10 юли месец в Андора, в Пиренеите, отново това безумно трасе, нали, да се премине. Нямам претенции да подобрявам време. Искам само да го финиширам, дори да е в 5 минути преди контролното време, искам да го финиширам. Нали? Там нямам претенции да подобрявам време. Обаче много ми хареса. Много ми хареса, наистина. Тоест, това... искаш да ни кажеш, че максимата старата любов рождане хваща, при тебе въжи с пълна сила. Тоест, ти си влюбил Да, аз обичам да повтарям някои състезания. Първо, например, Витоша 100 обичам да го повтарям. И може би... то е толкова трудно това състезание, че не знам дали ще мога, но ако мога да ходя всяка година на Ронда Дел Чимс, бих го правил. Нали, стига да се чувствам подготвен за такова състезание. Много ми хареса и това е нещо, което бих... има няколко причини защо искам да отида. Миналата година, през 2017 година, бях в една от най-върховите си форми, в които съм бил, нали, за да финиширам въпросната Ронда Дел Чимс. И ако мога тази година да се приближа към тази форма, бих бил много щастлив. Нали. Ако мога до година отново да се приближа към тая форма, пак бих бил много, много щастлив. Да. Тъй като е толкова такова трудно, нали, че подготовката за него е много сериозна. Буквално от утре сутрин, всъщност, не се шугам, между другото, утре сутрин започвам с вертикалните километри на Витоша. Които, ако не са тайна, са на лифта, предполагам. Да, под лифта, под Драгалевски лифт, от долна станция до Голи връх са 1000 метра денивелация, изкачване в рамките на 3 км, 4 км, нещо такова ми се върти в главата сега. Мисля, че 3 км.
Много е стръмно. И такива ще трябва да правя може би два пъти седмично, ако успея. Като даже мисля да направя един по-сериозен блок с доста по-чести изкачвания. И това е подготовката за Ронда Дълчев. Добре, да поговориш, добре да поговориш и с Мария. Може би да вкараш и малко фитнес, тъй като също ще отползва според мен. Добре, да. Определено помага. Така че отметни си една отметка в тайния чат. Не. Да и напишеш, да те вкара в графика. Имаме много тайни чатове, защото Фейсбук е мафия. Да, вторият ми мисли, може би е добре да хвърлим ръкавиците на Николай Кабаджов и тази година също да втори ронда. Не, Николай каза, че тази ще му е нулева година, тъй като има лични ангажименти, които трябва да изпълни, така че там, тази година не го гоним. Като изключваме преценките. Ники, ти си освободен в момента тази година. Той си даде заявка още от миналата година, че тази година няма да го гоним. Аз лично бих участвал на спортите, но както казваш ти, с много следно подготовка, че бих позволил да участвам. Да. Но, както знаеш, както сме си казвали в поредния тайм-чат, нашата мечта е да се съберем бандата и да участваме всички на състезание международно, което не е лошка идея. Да. Дали ще е в Румъния, дали ще е някъде в Европа. Да, имам идея да участвам на Трансилвания 100 км или там 110 км, не съм сигурен колко е. Като подготовка за Ронда Дълчимс. Съответно имам хубав фидбек от участниците от предни години, от Николай Марангозов, от Калуян Чанев, че състезанието е изключително красиво. Да, добро е. Състезанието е доста добро. Така, че мисля да го кажа. Доста тежко. Да. Да, това е добра състезанка, но това ще се говорим на лични начин. Да. Ще мислим какво участвам. Най-вероятно ще участвам там, след което Витоша 100, традиционно. И след това Андора. Като след Андора имам още планове, доста всъщност. Едно от тях е от традиционно Стара планина 100 по 24 часа. Най-вероятно, и тук не е 100% сигурно все още, но най-вероятно ще направя един малък преход из Европа с колело. Може би 2 седмици или 3 седмици ще се хвана. Обиколка на Испания, Рим, на Испания, Италия. Ще видим как ще стане. Дали изобщо ще стане нещо, нали? Но го има като идея. И след това е Персенк Ултра. Като ако тази година вървят добре нещата, се надявам да тичам Персенк Ултра. Тази година ще освободим от задължение, за да може най-накрая да го избягаш това състезание. Еми да, аз откровено си казвам, предпочитам да го бягам това състезание, отколкото да съм в организацията. Обаче сега по стечение на обстоятелствата съм в организацията. Виж, също по стечение на обстоятелствата две години подред, независимо, че участвам в бекграунд в организацията, доста му състезание, така се случва, че аз пък сега не мога да дойда. Но тази година ти обещавам, че лично ще поема, ако трябва да още един човек в центъра, за да може ти да крайна сметка да го направиш, защото трасето си заслужава, ти знаеш много добре. Еми да, искам да го изпитам. И в крайна сметка на подготовката, която ще си направил и за ронда преди това, ти ще имаш доста солидна основа, така че със сигурност ще го изживееш положително на стопата на сенсори. Добре, Ванка. Мисля, че стана добър разговор. Доста неща ни разказа. И да, то бе, кухнята. От кухнята. Аз от името на хората, които те първо ще слушат предварително, искам ти благодаря за отделеното време, за интересните истории, които ми разказа. Надявам се да продължиш в този аспект и за напред. Първо лично като състезание, като реализация, като изпълнение. И второ, като развитие на тази идея с този Хил подкаст, който правиш, което е страхотна идея. И мисля, че има много сериозен
обзор за развитие до годините, тъй като има доста интересни личности в България. Аз съм сигурен, че може да ти гостуват във времето и не само български тенисистите. Да, така е. Между другото, относно подкаста, това, което правим днес с теб е страхотно. Разменихме ролите. Отворен съм на всякакви идеи и предложения, така че да бъде готино и интересно. Не съм, нали, казал съм това ще е формата и край, нали? Отворен съм на всякакви идеи и предложения, така че с удоволствие коментирайте, пишете ми налично, ако не искате да коментирате. Аз ще ти кажа... Намерете ме. Да. Супер, ще стане... Аз искам ти кажа нещо, което обсъдихме, но може да решиш на мен. Искам до момента, тъй като това е 7-мо издание, но и предните 6 издания всичките ти гости, искам да ще ти помогна да направим един хубав графичен материал, така като представяне на всеки гост, който бих помолил да качиш във Facebook страницата и бъдещия сайт, който ще подготвиш, който не се съмина. Но т.е. да го издържиме както трябва и това да подведе крак вече да ги правим така нещата. Т.е. не ще имаш опора в това нещо, но за мен ще е чест даже. Ако му ти бъде полезен в тази насока. Благодаря ти много. Добре, Ванка, много се радвам. Спихме по две лефета с теб. Ти си спи столичното, Ташев си спи бургаските, няма да ги показваме. На него също беше много интересно, защото той в крайна сметка, не те познава толкова добре, нали? Виждал те, но вероятно може да се размени някаква дума, но е така една слушалка в момента е в него и той с много голям интерес, който ме и слуша целия разговор. Добре, Ванка, благодаря ти още веднъж. Желаем ти лека вечер и до нови срещи. Ние ще бъдем от другата страна вече на барикадата. Да, следващия път, когато се събере. Зависи кого ще поканиш следващия път, за да слушаме с интерес. Не знам дали ще е следващия път, но следващия път, когато се съберем с теб, ще е обратно. Ти ще ни разказваш. За мен има време. Аз мисля, че може да го отложим това в времето. Тоест, може би на есен е добре да направиш с мен един подкаст, но за момента има доста интересни личности. Ще го стоя при теб, сигурен съм. В тия месеци летните. Добре, неофициално знаеш, тъй като ти си русински зет, нали, това е всеизвестно. Имаш голям късмет да бъдеш русински зет, нали? И големи сте шовинисти там. Да, точно така. Така че каня официално като дойдеш, защото ми обягваш последните пъти, като идваш, за което си виновен, знаеш много добре. Няма да те санкционирам, но това ти е за последно, ти казвам. Сега следващия път, нали, ще излеземе с русенската група да потичаме и да ни разкажеш така от първо лице също, защото ще има интересно и от другите. Бегачи, се запознаеш с тях и да обсъдим някои неща по бъдещите плана съвместно. С удоволствие. Ванка, приятна вечер от мен. Благодаря отново и приятна вечер. Чао, лека. Чао.